Възпитаниците на най-големия чуждоезиков център в Карлово „Интелект“ отбелязаха празника Хелоуин. Маскарадът се провежда най-вече в англоговорящите страни – Великобритания, Ирландия, Канада и САЩ. По традиция децата носят страшни костюми, тиквени фенери и обикалят съседите си, като искат бомбони и сладки, с предупреждението, че ако не получат такива, ще им изиграят номер. Защото е забавно, всички се забавляваме, плашим хората, прогонваме духовете и получаваме лакомства. Успяхте ли да изплашите някого днес? Не. Аз без костюм в училище. Какво направи? Скрих се и го изплаших. Кой? Едно момче. Какво направи? Ме изплаших. Не съм го бутал, просто го изплаших. Скрих се там зад вратата. По случай празника децата подредиха красива изложба с най-различни предмети, сувенири и изделия, които те самите са изработили. Аз изработих няколко тиквички по формата на таласъмчета от глина, поръсни с брокат и лак. Аз направих една тиква, обаче забравих да я донеса тук. Забравих да донеса една тиква, издълбах там, направих и очи, направих като вампир с два големи заболости тук и уши сложих с пластилин направих. Не пластилин, фимон. Освен, че бяха украсили всички стаи на центъра, мълчуганите гледаха филмчета за Хелоуин, черпеха с бомбони и лакомства. Инициативите им подкрепиха и техните преподаватели. Както християнския свят изпраща зимата и посреща пролет с заговизни и шествия на кукери, за да прогонват злите духове, фактически същия смисъл е в този празник Хелоуин. Те с всички тези страховити маски фактически прогонват злите духове преди да дойде зимата, защото в Англия, особено и в северните части на Америка, зимата е дълга, студена, тъмна, поне така било в старите времена. И те предварително, преди да дойдат този тъмния сезон, гледаха да прогонят духовете, да се събират вкъщи на топло. Тиквата, жълт, оранжев цвят, също така свърза се с домашното огнище, с огъна, който дава топлина, който дава светлина. И една от традициите също така, това да черпат не само с тиква, но и с ябълки в захарна глазура. Това също е едно традиционно ястие. А освен това има състезание. В съд с вода слагат ябълки и герой е този, който са завързани отзад ръце, само с зъби, може от тази вода, от този съд да извади ябълка само с зъби. Тази година ние решихме да внесем и малко така български характер на празника. Защото с всички тези вещици, духове, нещо има мрачно такова нещо. Ние решихме да допривнесем от българската душевност, от българското добросърдечие, гостоприемство, бих казала. И затова тази година направихме тиквеник, с който черпим децата. Те пък от своя страна почерпаха срещу една усмивка с парченце варена тиква граждани и гости на Карлово. Айде!